Здравейте група, здравейте приятели, аз съм Радомир Петров и в това видео правим презентация на току-що завършени два представителя от моделът хибрид. Имаме в зелена комбинация и в синя хоризонтални кани. Ето как изглеждат каниите. Каниите са съвкупност от няколко елемента. Имаме основна част, телешки бланк 3,5 мм, имаме каишки 3,5 мм. Ето ги за носене. Канията е универсална за изваждане с лява или с дясна ръка, зависимост откъде пъхнем коланчето. Модела може да се носи отпред, може да се носи отстрани, може да има изваждане така, който както му е удобно. Може и отзад на кръста, който където пожелае. Тъй като сме за хоризонтално носене, отзад изцяло разчитаме на Kydex, хубаво стискане. Все пак трябва да сме надежни в заключването, особено из българските горища и долища, като обикаляме напред-назад. Сглобката между всички елементи на канията е посредством 4 глухи гайки и 2 шпилки М6. Наистина здрава и стабилна сглобка. Кръста надолу е щамповката. Знаете какво символизира той. Каните са зашити, основната част на каните по-скоро е зашита с два вида шев, прав през кожата и този кръстосания отвън през самата кожа. Доста повече нерви, повече игра, но пък крайният резултат си заслужава. Изваждането става посредством ето това легло и дърпане с палец. Както се вижда, дръжката е изцяло освободена и при изваждане сме в идеален захват за използване. Това е моделът хибрид, стоманата N690 Cobalt, първоначална закалка 62-63 единици и после правим задължителен отпуск или отвръщане, при което крайната твърдост пада между 57-59 единици, зависимо с къде се мери по острето, но пък този процес гарантира по-голямата устойчивост на остретата при различните видове натоварване, като усукване, огъване, удар и изкълчване дори, защото в някои ситуации ножовете са подложени на натоварване на изкълчване. Ето го другия в синьо. Тук стабилизираната дървесина отпред е от Иво Генчев, микарта от Даниил Русев, цветни подложки и разделители отново Даниил Русев G10. Имаме традиционна права танторежеща част с цялостна дроппойнт форма. Това е готина комбинация, по този начин увеличаваме якостта на върха, защото при традиционните тантострета там е най-слабата част. Тук заради извитата цялостна форма, дроппойнта, се получава по-голям ъгъл на върха и по този начин острето става с доста по-здрав и усилен връх. Ето го и другия. Този е в зелената гама. Дръжката е профилирана с силно изразен гард. Казвам го във всяко едно видео. Гардовете са важни, защото ръцете ни трябват за цял живот. Белите стават доста бързо, по невнимание, от бързина, когато са ни мазни или мокри ръцете и наистина едно острие трябва да бъде винаги безопасно за работа. Не казвам, че не можем да работим с ножовете. Напротив, точно когато си мислим, че работим най-добре създаден нож, най-бързо и най-лесно се нарезваме с него, защото изчезва вниманието при работа. Затова ножове с гардове. Ето и тук силно изразен гард. Дръжката е профилирана в това направление с извивки тук и тук. При захват лягаме от външната част на дланта, а чирените от своя страна са профилирани. Ето вижда се как. Тук и тук. Тук и тук. И при захват лягат във вътрешната част на дланта. Имаме
удобство с здрав и масивен захват. На практика при това положение ножът става още по-безопасен за работа. Все пак ножестроенето е наука. Имайте предвид, че всеки един елемент трябва да се премисля и да бъде на точното си място. Както канията, така дръжката, така и острието. Всичко върви комплект и като цяло всичко е важно и допринася за функционалността на общото, наречено нож. Дръжката тук отзад е профилирана и има извивка. Тази извивка служи за нещо доста съществено в захвата. Човешкият захват, най-слабата част е ето тук, малкия пръст, и най-малко сила генерира той при захват, затова лесно се отваря, а отворим ли малкия пръст, се отваря цялата ръка, целият захват. Затова тук отзад имаме удебеляване, както тук, така и тук, и на практика малкият пръст захваща на по-голяма площ и това допринася за доста по-здрав захват. Всеки един елемент трябва да се премисля, все пак ножестроенето е наука. Ето тук също. Това са моделите хибрид, завършени току-що в последната серия за декември и за тази година. Заключваме в каните и ножовете отиват към своите собственици. От мен чао и приятен ден!